Добър ден! Казвам се Андрей Галев, епидемиолог, и днешната презентация ще бъде на тема профилактика на хапванията от отровни змии и кърлежи през пролетно-летния сезон. Тъй като вече е времето, в което излизаме по-често на пикници, в планината, идеята за тази презентация се надявам да бъде уместна и навременна. Целта, която си поставяме за тази презентация, да предостави една обща информация относно възможностите за предотвратяване на ухапванията от отровни змии и кърлежи. Ще се справим първо на отровните змии, най-едро в страната и разбира се в чужбина. Групи отровни змии, видове срещащи се в България, профилактика или какво да се не прави, и след това, разбира се, кърлежи, основни видове срещи се в България, както и превенцията от тяхното ухапване. В света се регистрират годишно около 5 милиона ухапвания от отровни жилищни животни. Най-често локализацията на тези ухапвания от отровни жилищни животни е по долната крайница. По долните крайници, това е локализация, която е съвсем нормална, когато човек се движи в планински местности. Най-високата честота от всички континенти на ухапвания е в Азия. С това, с което ние можем да се похвалим, както и другите страни, които са в Европа, развитите страни, че има достъпна мрежа на здравно обслужване, което е от изключително значение при реагирането и поведението след ухапване от такива отровни жилищни животни. Промените в околната среда имат изключително голямо значение за увеличение на броя на ухапвания, главно от комари и кърлежи, с затоплянето и особено промените в нашата страна, където всяка година се отбелязва все по-рано започване на пролетно-есенния сезон, който е разширен, с което и кърлежите, както разбира се и змиите, стават по-рано и до по-късно активни. По отношение на змиите, от отровните змии, те са около 200 вида, са потенциално смъртоносни. Биотопите им, т.е. местата, където те живеят, им варират значително. От Арктика до екватора, от нивото на морето до 5000 метра над него. Обаче има и места, където отровни змии не се намират. Такива отровни змии не се намират в Чили, Мадагаскар, Нова Зеландия, Хавай, Аляска, Мейн и Нова Каледония. В България има около 17 вида змии, от които реално потенциално опасни са два вида, за които ще се справим по-нататък. Основните групи отровни змии принципно, те са в разред соленоглифа, в семейство випериде и под семейство випериде, които са усойници, и под семейство кроталине, които са псевдоусойници. Следващото семейство е семейство Atractaspididae и другия разред е протероглифа, където са коврите, крайтовете, мамбите, кораловите змии. Освен това има семейство Колубридидae, семейство Hydrophilidae, които са морските змии, в което семейство влизат морските крайтове и на практика истинските отровни змии. В подсемейство Viperinae, което за нас има значение, усойниците, имат следните общи черти. Триъгълна глава, която е много важно да се знае. Принципно отровните змии имат по-голяма, по-мощна глава. И за усойниците това е особено характерно, триъгълна глава. Значително по-широка в задната си част от врата. Имат люспи с срединен ръб, множество малки люспи по главата, относително късо, но силно тяло и най-важното имат вертикални тип котешки зеници.
В семейство Кроталине за тях е характерно, че имат две малки гръбнатини в предната част на главата, по средата между очите и ноздрите, които съдържат инфрачервен сензор. Те също имат триъгълна глава, също имат вертикални котешки зеници и обикновено едноредни подопашни люспи. В семейство Елапиде имат гладки, лъскави люспи, кръгли зеници, струпване от големи различни люспи на върха на главата. Главата не е триъгълна и е малко по-широка в задната си част от врата. Ако говорим най-общо за една обща класификация и медицинското значение на отровните звии, трябва да имаме предвид, че групата на соленоглифа обикновено доминира хемотоксин, който атакува циркулаторната система. В това семейство са трите вида, за които стана дума, виперине, които при ухапване предизвикват като местна проява силна болка, отток некроза, а като системни прояви хеморагии, разрушаване на кръвните клетки и развитие на полиорганна недостатъчност. За кроталине те също предизвикат като местна проява силна болка, отток некроза и също могат да предизвикат като системна проява полиорганна недостатъчност. В семейството на тракатриспидиде също предизвикат болка и местен отток, но липсват системни прояви. Това са, така се каже, едни диференциално-диагностични симптоми, които имат значение за колегите токсиколози. В протероглифа обикновено доминира невротоксина, който засяга нервната система. В тази група са елапиде, които са на първо място кобри, при които има като местна проява различно проявена болка, отток и некроза, като системна проява дихателна недостатъчност. Групата на крайковете, при тях няма местни прояви, но биха могли да предизвикат дихателна недостатъчност. Кораловите змии, като местна проява имат слаба или липсваща болка, без местни прояви, също с системни прояви дихателна недостатъчност. И колобридиде, също с болка и местен отток, но системните прояви са редки. По отношение на отровните змии в България са подсемейство виперине, пепелянка, като максималната дължина на пепелянката е около 60 см, най-често средно достига около 45 см. Цветовата гама е различна, вариабилна, но повечето имат тъмна зигзагообразна шарка, минаваща по гърба. Обитава тревисти равнини, скалисти склонове. Среща се и в ферми, и в обработваеми площи. Това е змия с лош нрав, която често атакува без колебание. Отровата е хемотоксична, атакува кръвните клетки и води до тъканни увреди. Отравянията обаче са с доброкачествен ход и често преминават с поддържаща терапия без прилагане на противоотрова. Повечето ухапвания са свързани с лица, работещи на открито, почиващи на къмпинги, пикници, туристи. Подсемейство виперине, също другата отровна змия в България, това са осолниците. Максималната й дължина е до 90 см, пак със средна дължина около 45 см. Името й произлиза от проекцията на тънките люспи, разположени на върха на носа й. Тя се нарича още дългоноса. Цветово варира от сиво, кафяво или червено с тъмно кафява или черна зигзагообразна лента, вървяща по гърба й. Зад всяко око има тъмна линия. Атакува бързо и безмилостно. Отровата е хемотоксична и води до силна болка и масивни тъканни увреди. Макар да има регистрирани смъртни случаи, с адекватна медицинска помощ смъртността е ниска. В подсемейството на виперине също става дума и за усойницата на урсини, която е с максимална дължина 90 см, с средна 45 см, както нейния братовчет. Цветово не се различава от обикновената и дългоносата усойница. Притежава подобна зигзагообразна линия по гърба, малка змия с лош нрав. Лошия нрав показва, че тя лесно се дразни и атакува с готовност при приближаване. Отровата е хемотоксична, смъртни случаи са редки. Обитава ливади, обработваеми площи и ферми, скалисти и хълмисти местности и открити тревни площи.
В България, както стана дума, има повече от 17 змии, от които отровни са тези, за които стана дума. Усойниците и пепелянците. Освен това, има и смоци, и то по-специално, само един от тях е отровен. Но тъй като зъбите му са разположени в дълбочина, той принципно не може да хапва. Много е характерно при ухапване от дробните змии, двете точки, където са били зъбите. Ако принцип при ухапване от смоците, които са неотровни, те правят една редичка от зъби на мястото на ухапване. Това е първият диференциално диагностичен признак за ухапването от змия, което може да ни накара да мислиме за усойница, пепелянка или смок. Трябва да отбележим, че змиите в България са абсолютно защитени, включително и от отровните, така че е забранено избиването на змии. Какво е най-общо поведението при контакт с змии? Трябва да отбележим, че статистически е по-вероятно човек да бъде ударен от мълния или дори ритнат от магара, отколкото да бъде ухапан от змия. Това не е толкова често. В Южна Африка повечето хора умират от ухапване от човек, отколкото от ухапване от змия. Това е една статистика, която я видях наскоро и предизвика в мен забавление, но идеята е, че ухапването от змии не са толкова често. Хората убиват повече змии, отколкото хората са убити от змии. Абсолютен факт. Ако змията остава на мира, най-грубо и тя ще не остави на мира. Повечето хапвания се случват при опит да бъде убита или уловена змията, поведение, което хората често имат, виждайки една змия. Много е важно да знаем, че хапването от змия не винаги означава, че отровата е въведена, включително и от отровните змии. Въвеждането на отровата е под волеви контрол от страна на змията. Много често има така наречените сухи хапвания, при което човек може да бъде ухапан, но отрова не е въведена. Повечето случаи отровата е въведена повърхностно и трябва да се абсорбира преди да се появят сериозни симптоми. В почти всички случаи има достатъчно време за действие. Тук е важно да споменем, че не е редно някой друг да се опитва да изсмуква отровата, защото ако наистина е въведена отрова, той има някакви проблеми в устата, кариозни зъби, повенците, тогава на практика няма да има един отровен, ще има двама. Веднага бързам да кажа, че има и едни такива помпички, които са подходящи за изсмукване на отровата, подобно на помпичките за кърма. За съжаление, логично е, че човек, когато отива на пикник в планината, малко вероятно да има такава помпичка и това остава по-скоро като факт, който се знае. Но разбира се, има хора, които биха могли да бъдат подготвени да имат такива помпички за изсмукване на отровата при такива инциденти. Много важно е човек да остане спокоен във всеки момент, ако ухапан от змия. Паникът и шокът са по-големи убийци от отровата. Това е абсолютен факт и много важно да се знае. Какво трябва да направим, какво трябва да е поведението ни при контакт или как да избегнем на практика ухапването? Разхождайки се в планината или в скалисти местности, важно е оглеждането на пътя и района. Трябва да внимаваме, когато има големи дънери или скали и камъни, защото това са места, където змиите могат да бъдат. Много важно е да не се прескачат големи дънери и бъркането в различни дупки, в такива кухи дънери или в хралупи и дупки, направени от скалите или в камъните. Никога не се пътува сам сред природата, това е един основен фактор. И много важно е, когато се върви в една такава компания, да се дига шум. Говоренето на практика кара змиите бързо да се отдалечат от мястото, в което ние се движим. Движението през висока трева или гъст храсталак обикновено също е рисково. Нощно време би могло да настъпим или да паднем в ареала на змията, без това да
да бъде усетено от нас, така че също би трябвало да се избягва, както разбира се и това, за което вече споменахме, бъркането в животински барлоги или в каквито и да било дупки. Ако се забележи змия, най-добрият вариант е тази змия да бъде оставена на мира, а не да се опитваме да убием. Както стана дума, най-честите ухапвания са, когато се опитваме да убием или да обезвредим някоя змия. Много важно е да не се играе с мъртвите змии. Някои от тях са големи симуланти, включително усойни, за да може да бъде отпусната с език навън, т.е. да имитира това, че е мъртва и в един момент мъртвата в кавички змия да реагира бързо и да ухапе този, който си играе с нея. Изключително важно е аранжировката на пространството около дома ни. Ако в дома ни ние сме направили алпинеум и с много камъни и храсти, там би могло да има да се засели змия. Разбира се, още тук искам да спомена, че в вилните зони е много важно да няма натрупани купчини от железа, камъни и буклуци, най-грубо казано, в които могат да попаднат както и змиите, за да се скрият, така и тяхната плячка, мишките, плъховете, които те да гонят. Така че една такава купчина от отпадъци е вече нещо, което може да ни накара да бъдем внимателни около нея. Както разбира се, и отглеждането на отровни змии винаги биха могли да станат инциденти при отглеждането на такива змии и при храненето или пък в един момент този, който ги отглежда, смята, че вече толкова е свикнал с животното, че на него това няма как да му се случи, но за съжаление практиката показва, че на хора, които отглеждат такива змии, им се случва по-често хапване от отровни змии. Какво е поведението при ухапване все пак? Много важно е да се знае времето на ухапване, така че, както стана дума, не е добре един човек да бъде сам в природата и ако той изпада в паника, тези около него, които са, много важно е да отбележат часа и минутата, в което е станало ухапването. Следващото нещо, което е важно, веднага да се тръгне към първото болнично заведение. Тук искам да спомена, че не е нужно да се търсят веднага големите заведения, а най-близкото болнично заведение. Алгоритъма за работа при ухапване от змии го има навсякъде, във всички спешни центрове, дори на клинична пътека за приемане на всеки един в страната, която от 3 дни, по която той се приема. След това се прави противозмийски серум и за 3 дни той на практика се изписва. Така че първото нещо е, ако имаме телефон или някакъв начин да се обадим в първия спешен център, че вървиме към него или караме пострадалия, но много важно е още веднъж да кажа да бъде отбелязано времето на ухапването. Следващото нещо, което трябва да направим е отстраняване на ограничаващи предмети. Какво имам предвид? Имам предвид огърлици, пръстени и всякакви такива бижута, които са особено около мястото на ухапването. Защо? Защото ще последва отток около мястото на ухапването и тези красиви предмети вече няма да бъдат за украса, ще причинят впиване в тъканите и вече ще ни донесат болка и неприятни усещания. Следващото нещо, което трябва да направим е да обездвижим крайника, който ухапан. Имам предвид обездвиждан с някакви подходящи материали, като например някакъв клон, с който да се привърже крайника, за да няма повишена мускулна активност, която допринася за разпространението на отровата. Трябва да имаме готовност за изкуствено дишане и осигуряване на проходими дихателни пътища. Споменавам още веднъж, не се дава на ухапаното лице да се движи много и това, което околните трябва да направят, осигуряване на транспорт до най-близкото медицинско учреждение. В
медицинското учреждение задължително е прилагането на тетаничен анатоксин, защото при тези ухапвания би могло да се пренесе и тетанус и трябва да се внимава за развитието на шок, както от препаратите, които се използват, така и от противовмийския серум. Важно да знаем. Не се прилага противоотрова на полето. Защо? Защото това е строго специализирана медицинска манипулация. По принцип в противозмийския серум се съдържат моноклонални антитела към белтъчни продукти към токсините на змията и прилагането на една такава отрова без медицински контрол би могла да причини алергичен или анафилактичен шок. Важно да се знае, че не се бърка и не се реже в раната. При едно такова нещо би могло отровата да проникне по-бързо и в дълбочина. Раната не се смуче, вече стана дума за това. Ако имаме такива помпички, това е вече отделен въпрос. Не се дават напитки, лекарства или успокоителни на ухапания. Причината за това е, че ако се използват такива успокоителни или обезболяващи, е възможно след това при ухапване последващите преглеждащи пациента да не могат да се ориентират дали отпуснатостта на пациента се дължи на отровата или на дадените успокоителни. В много страни по света се прилагат плацебо препарати, например витамини, които като на пациента се обяснява, че те са успокоителни, но и обезболяващи, което на практика успокоява пациента, но не променя клиничната картина, което е изключително важно за пациента. Той вижда, че се прави нещо, успокоява се и тогава лекарят може да види развитието на цялата клинична картина, като по този начин да реагира вече последващо адекватно. Не се прилага лед или топлина върху раната. Това е изключително важно. Първоначално се смяташе, че прилагането на лед задържа токсините да бъдат разпространени в човешкото тяло, но истината е такава, че да, то това е вярно, задържат токсините на мястото по хапване, но след стопяването на леда, изведнъж при последващата топлина те масивно наплуват в кръвотока, като по този начин изведнъж може да се получи и токсичен шок. Топлината, разбира се, е ясно, защо не трябва да се прилага, защото тя улеснява проникването на токсините в кръвоторната система. Не се прилага електрически шок, раната не се сече с сатър или прострел с пистолет. Последните изисквания са и да не се налага турникет, като причината за това е, че разпространението на отровата е по принцип по лимфната система, а не по кръвоносната система, а лимфната система е по-дълбока от кръвоносната система. Т.е. при едно налагане на такъв турникет, който е по-повърхностен, на практика спираме кръвотока, получава се един механичен отток, но същото време не спираме разпространението на отровата, която е по лимфната система и е в дълбочина. Много важно е тези, които транспортират пациента, трябва да се уверят, че жертвата е добре и да успокояват през цялото време. Трябва да я накарат да се чувства удобно, болката може да усили стреса и ускори развитието на шока. Важно е да се държи жертвата в легнало положение, удобно положение е ключ към успеха. Старайте се жертвата да не бъде прегрята или преохладена. Ако има източник на студена вода, намокрете кърпа и вършете лицето му редовно. Поставете я на сянка, ако няма друга възможност. Ако денят е студен, завийте я с одеяло или чаршаф. Ако на жертвата й се приспива, поддържайте разговор с нея и се старайте да й повдигнете духа. Какво е поведението при ухапване или оценка на тежеста? Много важно е значение, има размера и вида на змията. Също както и количеството на въведената отрова и броя на ухапванията на жертвата. Ако гледаме на змия след ухапването, наличието на храна, което се вижда с една пълнотина в стомаха й, означава, че змията е изчерпала част от отровата в жлезите си
и наличната е с по-ниска токсичност, което дава много по-добра прогноза. Мястото и дълбочината на ухапване. Ухапвания по главата и врата са с по-тежко протичане от тези по крайници. Възрастта, теглото и здравословното състояние на жертвата. За децата, разбира се, много по-опасно, защото те имат много по-малко килограми и така, че количеството отрова се разпространява в по-малко телесна маса. Освен това, като имам предвид, че децата са по-лесно уязвими на ухапвания, защото вървят и тичат из природата, винаги трябва да сме по-внимателни по отношение на децата в такива местности. Важно е времето изминало от момента на ухапване до началото на лечението. Колкото повече време изминава, толкова по-неприятно би могло да стане при отравяне. Чувствителността на жертвата към змийската отрова, в крайна сметка това също е индивидуално и има някаква разлика. Би могло, и всъщност това е по-често, липса на отравяне при сухо ухапване или при ухапване от неотровна змия, разбира се. Това, което трябва да си има предвид, е локалните промени. Тогава са на лице само следи от ухапването. Системни прояви няма, а в кръвната картина и по-специално в коагулограмата няма лабораторни данни за отклонение в коагулацията и няма никакви клинични данни за кървене или тромбоз. Възможно и леко отравяне, локални промени, тогава има ток, болка, чувствителност или ехимоза, т.е. леки кръвонасядания, ограничено непосредствено до мястото на ухапване. Системни прояви обаче няма, а промените в коагулограмата няма лабораторни данни за отклонение в коагулацията и няма клинични данни за кървене или тромбоз. При средно тежкото отравяне има като локални прояви ток, болка, чувствителност, кръвоизливи, излизащи извън зоната на ухапване, но не обхваща целия крайник. Системните прояви на лице са, но не са животозастрашаващи. Може да се включват тук гадене, повръщане, орални парестези или промени във вкуса, мускулни крампи, умерена тахикардия до 150 удара сърдечни в минута и тахипнея, ускорено дишане. Промените в коагулограмата на лице са лабораторни данни за отклонение в коагулацията. Повишени или намалени стойности на тромбоцитите, намален фибриноген, но няма клинични данни за кървене или тромбоз. При тежкото отравяне, локалните прояви, като ток, болка, чувствителност, кръвоизливи, обхващат целия крайник и извън него, има застрашаващи дихателните пътища ситуации или е налице затруднен кръвоток в крайника. Системните прояви са изразени, шок или значима хипотензия, намаление на кръвното налягане, променен ментален статус, тежка тахикардия, ускорена сърдечна дейност или пък тахипнея, ускорена дихателна дейност, дихателна недостатъчност и или тежко изменено душевно състояние. В коагулограмата изразени промени в тромбоцитите, фибриногена, времето на съсирване и на кървене, възможно да бъдат комбинирани с сериозни кръвотечения. Разбира се, прилагането на противозмийски серум се прави в болничното заведение. За змиите, които са, те се прави по географски район, но има противозмийски серуми, които се правят в Италия, в Швейцария и разбира се в България, в Франция. В България това, което се прави е серум, който е на базата на отровните змии в България, така че противозмийския серум е един, не би могла да се направи грешка. В други страни, в Франция, Швейцария, противозмийския серум е различен, той е направен на базата на местните змии. Така че това определено има значение. При пациенти, които са алергични, се прави по-безрек поставяне постепенно на противозмийския серум. По отношение на кърлежите в България, до сега в биологията, в медицинската наука са известни около 800 вида кърлежи и трябва да споменем, че няма нито един вид, който да е застрашен от изчезване. Те показват завидна адаптация, която им позволява оцеляване като видове, независимо от условията, при които са поставени. Най-честият кърлеж в България е Hyalona marginatum, а най-често сваляният от хората
е Ixodes ricinus. Те имат различна таксономия, която е сложна, но важното е, че кърлежите снасят яйца, които минават през стадия на нимфа, ларва и мало възрастен, като на всеки един от тези три стадии е възможно нимфата, ларвата или възрастния индивид да ухапе човек. Какво правят кърлежите при търсене на храна и разбира се как човека може да бъде включен при тях? Те имат два типа поведение. Първият е пасивен, вторият активен. При пасивното търсене, или така да се каже от засада, кърлежите си скачат по върховете на растителността и чакат да премине гостоприемникът с предните крака изправени като антена. Например, при кучешкият кърлеж, Ripicephalus sanguineus, кафявият кучешки кърлеж, възрастният Ixodes ricinus в Европа и Ixodes capularis в Съединените щати. Другия вариант е активно търсене чрез ловуване. Кърлежите атакуват приемника, излизайки от местообитанията си и придвижвайки се към своите приемници, когато са наблизо. Например, възрастните нимфи на амблиома хебреон и амблиома вариегатум в Африка. Някои видове, например амблиома американо в Съединените щати, използват и двете стратегии. Други видове кърлежи, род Ixodes, остават скрити в гнездата и дупки и чакат идването на гостоприемника. Как се случва това активно търсене? То вече е ясно. Случва се, тъй като при дишането се отделя въглероден двуокис, който може да за въглеродния диоксид може да бъде засечен от сензорите на кърлежите и по топлината и отделения въглероден диоксид кърлежите се насочват към евентуалния гостоприемник. Какво е храненето на кърлежите? Редица видове кърлежи се хранят само от ограничен брой приемници, което е важно. Други имат различни приемници за всеки етап от развитието си и съответно различни приемници за един и същи вид. Например, за всеки етап от храненето си Ripicephalus sanguineus има висока специфичност и лесно паразитира по кучетата. И заради това човек се заразява при чистене на кучешките кърлежи и това е основният начин на трансмисия на марсилската треска. Като цяло разпределението на хабитатите също оказва влияние върху избора на приемник, тъй като кърлежи, адаптирани към определен хабитат или вид растителност, например горите за Ricinus и Scapularis, рода Ixodes, ще попаднат на гръбначни животни, които са адаптирани към същата среда. Различните видове кърлежи имат различен афинитет към хората. Ripicephalus sanguineus паразитира хора само ако няма налични кучета. Но Ixodes ricinus в Европа, Ixodes capularis в Съединените щати и Хебреон в Африка безпроблемно паразитяват хора. Ixodes ricinus е преобладаващ вид по пасищата, затова той се нарича още и пасищен кърлеж. От хора в страната се изолира в около, примерно, да речем в Търново 56%, в Ловеч 58%, това е и основният кърлеж, който се изолира при ухапване от хора. Жизненият му цикъл е от 2 години, а в източна Стара планина 3 години. Той е вектор на кърлежовия енцефалит, лаймската борелиоза, граноцитната ерихликиоза и туларемията. Обитава по планински райони, през лятото на фриза в заселените райони. Включително и в Борисовата градина има намерени кърлежи от този род. Ripicephalus sanguineus, той обитава заселени райони, активен от април до септември, вектор е на марсилската треска, ерихиозата и кучешката пироплазмоза. Дермацентор маргинатус, това е най-честият представител на рода в България, от рода Дермацентор, обитава храсталаци, обрасли райони по поляни и пасища. Той има двуфазова активност от февруари до май, след което следващата активност му от септември до декември, когато са и най-честите ухапвания от него. Той е вектор на кърлежовите рикициози, кърлежовия енцефалит и туларемията. Хиелома маргинатум или хиелома фамбелум, както се казва, по-често разпространение в цялата страна, обитава топли, влажни равнини,
активен от май до август. Той е вектор на кримската хеморагична треска, което е вирусно заболяване, туларемията, бруцелозата и треска. Защо е трудно да се борим срещу кърлищите? Защото ги откриваме само когато нападнат животните, за да се хранят. Те са временни или така наречените темпорерни паразити. Техният брой на пасището е голям. С мероприятията, които провеждаме с пръскане срещу тях, ние на практика само намаляваме тяхната популация, трудно е да ги унищожим. Преживяват дълго време, месеци от години. И най-важното, имат огромни репродуктивни способности, хиляди яйца. Успешно развиват резистентност към широко използваните акарициди и заради това е необходимо препаратите, с които се пръска, да бъдат сменени периодично. Имат развити приспособления следствие на паразитния им начин на живот и най-важното, имат голям брой гостоприемници, от малки гризачи до човека. Какви са профилактиката на ухапванията? Много внимателен избор на облекло за туризъм. Какво означава това? Високи обувки, което също важи и за мите, с дълги крачоли. Избор на местата за почивка, далеч от стада, от домашни животни. Много важно, което искам да спомена, че кърлежите реагират по същия начин, както и човек, отивайки на пикник. Кърлежите няма да отидат на най-слънчевата част на поляната, нито в дълбоката сянка. Те са точно както човека, търсят шарената сянка. И в тази ситуация ние трябва да знаем, че сме точно на мястото, където обичат да бъдат и кърлежите. Важно е и използването на репеленти за откритите части на тялото. Каква е профилактиката на ухапването? Много важно е проверка на тялото след екскурзи за наличие на кърлежи. Това човек го прави сам, когато се прибере, се къпе, преглед на тялото си, на евро, би било добре, ако това се прави от друг човек, а пък вие прегледате другия ваш партньор, който е бил с вас на пикник. Премахване на кърлежи от медицински персонал. Много важно е, главичката на кърлежа не трябва да остане в тялото и това би било добре да се направи в медицинско учреждение. Важно е следение на температурата в продължение на 14 дни, когато най-често се започват инфекциозните заболявания. Поддържане на тревните площи в градината, къса трева, постригани храсти, обезпаразитяване на домашните животни, намаляване на популацията на свободно скитащите кучета и котки. С това най-добро завършвам презентацията, която е по отношение за профилактиката на ухапвания от отровни змии и кърлежи в страната. Надявам се, че е полезна. Тук са постъпили в пощата два въпроса, на които ви говоря. Иван Петров от София. Вилата ни е в гориста местност и през лятото има много змии, които навлизат във двора. Има ли възможност да ги спра, да не навлизат в района? Да, има такава възможност. Най-простият метод, това е прилагане на сяра на прах, която се поставя в непрекъснат кръг около собствеността. Друга възможност, която е, разбира се, и по-модерна, е използването на противозмийски репеленти, които отблъскват змиите. В по-близкото минало се използваха такива репеленти, които са на базата на камфор и отблъскват змиите. А последните две години вече има репеленти срещу змиите. Това са съчки, напоени с мирис на изгоряла гора, които карат змиите да се отстраняват бързо от района, в който са. Така че това е една възможност да бъде използвана. И освен тези репеленти, много важно е и това, което вече споменахме в презентацията, да няма купчини с буклуци и железа, в които се крият змиите и тяхната храна, плъковете и мишките. Друг въпрос на Сийка Иванова, също от София. Може ли да се развие кърлежово преносимо заболяване, без сме забелязвали ухапване от кърлеж? Да, за съжаление може.
споменахме в презентацията, че инфекциите се пренасят по вертикалата в кърлежите, от кърлежа към яйцата, което означава, че във всичките стадии, ако той е заразен, нимфа, ларва могат да пренесат причинителя. Окакването от нимфа и ларва много често е незабележимо и то е в по-ранните периоди на годината, март, април. И при едно такова хапно кръж, който е наистина като една малка черна точка, може да не се забележи, че сте охапан от кърлиш. Съответно, може да сте охапан от кърлиш, особено в тези стадии нимфа и ларва, без да знаете, че сте, а пък да се развие такова заболяване. Заболяванията, за които стана дума, това са лаймска борелиоза на първо място или пък също кримска хемологична треска, което е и най-опасното вирусно заболяване, срещу което има и в районите на Лудогорието, Делиурма, на Шумен, Варна, има такива региони, в които се използва нашата единствената българска ваксина срещу кримска хемологична треска, така че тези райони са вече постабилизирани, но на въпроса да, би могло да се случи в такива области, ако човек не ги е забелязал. В една такава ситуация е важно, ако човек има симптоматика на кръжопреносимо заболяване, той да бъде прегледан от инфекционист, който е наясно с това, и да му се пуснат съответните серологични изследвания и да му се проведе необходимото лечение. Благодаря за зададените въпроси. Надявам се, че бях полезен с тази презентация по отношение на зоните и кърлежите. И приятно лято на всички. Надявам се, че ще спазвате това, което стана много в тази презентация. Забавлявайте се, но умно и с чувство за профилактиката на тези заболявания. Успешно лято!